Здравейте, аз съм Морти, а вие гледате Trackers Vlog. Днес ще ви покажа как се закача Ремарке. И така, след като сме позиционирали влекача под Ремаркето, остава да закачим маркучите за въздуха и кабелите за тока. Започваме с жълтата лула, това е маркуча за контролния въздух или командния, кой както го нарича. Сигурно ще се очудите как така я закопчавам с една ръка. Не, не я закопчавам с една ръка, с две ръце я закопчавам. Това е само заради клипчето, защото с другата държа камерата. Продължаваме с кабела за светлините на ремаркето. Трябва да внимаваме добре да штракне. След което закачаме и кабела за ABS-а. И накрая остава червената лула, червения маркуч, на всеки камион е различно. Това всъщност е така наречения постоянен въздух. Сега ще проверим лафета дали е отключен. На мен това ми е навик от хенгерите, защото много често при разкачане се закопчава самия буфер там. И когато тръгнеш да закачаш и се чупи болта. Иска малко назад да дадем, за да не омажем цялото ремарке с гръс. Сега вече е добре, можем да вдигнем задните възглавници нагоре, докато лафета не прилепне добре за ремаркето. Даваме плавно назад на свален прозорец, за да може да чуем когато прещрака лафета, т.е. когато е закопчал. И след това даваме на някоя ниска първа или втора придавка, напред-назад да го разлашкаме, в случая камиона е автоматик. Да видим, да сме сигурни, че е закопчан. Вдигаме още малко възглавниците, да може да се освободят краката и отиваме да ги вдигнем. Има две позиции на лоста, бърза навън към мен и бавна навътре. В случай, че товара е по-тежък, освобождаваме ги на бавната позиция и след това на бързата си ги прибираме.
пускаме си възглавниците на транспортно положение и отиваме да разблокираме спирачките на ремаркето. Червения бутон навътре и проверяваме също възглавниците на ремаркето дали са в транспортно положение, т.е. синия кран издърпан навън. Общо взето, това е философията по едно закачане на ремарке. Разкачането е подобно, но ще ви го покажа друг път. Следващото клипче, което мисля да направя, е да се запознаем малко по-подробно с дигиталния тахограф. Как се прави ръчно въвеждане. Там ферибот, влак, как се въвежда и как се сменя локално време. Надявам се, че това клипче ви е било интересно или поне на тези, на които им предстои тепърва да вадят C плюс E категория. Чао, това беше всичко от мен. До следващия път.